трябва да имаш талант. Но само с талант не става, трябва да го развиваш. Трябва да имаш подходящите хора около себе си, които да те поощряват и да те насърчават да развиеш таланта си. Докато хората се правяха на мутри и на какво ли не, ние сме тренирали и сме били по залите. Сме побеждавали и руснаци, и немци, и американци. Хората, които правят интерес, видят за какви успехи става въпрос, наистина ще се чувстват доста горди.